Избраха спортист номер 1 на Европа. И ужас! Ама той не е Карлос Насар. Ама те не знаят ли за нас? Не са ли видяли постиженията на Карлос? Не са ли ни слушали химна? Не са ли видяли трибаграника ни как гордо се развява при победите му? Никой не знае за нас. И никой не го интересува какви шампиони имаме. Тъпите им победи са само в тъпите ни глави. Дано накрая го разберете. След хилядите примери и видеа, които ви давам. Спорта и тъпите телевизионни предавания са за да ви отвличат вниманието от реалния живот. От повишението на цените, от това, че ви ограбват. От това, че енергетиката не е държавна. И вместо България да печели от нея, печелят чужденци и ни изнасят парите навън. Повишават ви цените на газта, на тока, на хляба. Но вие не виждате това. Вие виждате простотите по телевизията. Новината за увеличенията дават веднъж и се примирявате. А уж феноменалните спортисти ги дават постоянно. И мозъка ви е зает с друго. С друго, но не и да мислите. Не и да се бунтувате, не да искате правата си. Не да искате да променим България. Това е смисъла. И няма да престана да ви го обяснявам и натяквам, докато не ви дай да къла. Защото ако не се променим, България е унищожена. Такива като Кало ще ги вкарат с милиони. Родени в Париж, искам да кажа, не нещо друго. И ще ни заменят. Народите, които няма такъв, ги заменят. За враговете ни България е територия. Територия, която трябва да бъде освободена от нас. Така че си смените приоритетите, героите и интересите. Главният интерес трябва да бъде да спасим България. Да спасим гладните, да спасим умиращите, да спасим болните. Да подкрепим умните и можещите българи. А не гамените спортистчета, не мутрите, не престъпниците, не тапаците. Защото каквито са ви героите, такова е вие и бъдещето и ежедневието. Дано на някой започне да му просветва, че ме заболя устата да повтарям.